Здравейте, скъпи мои блестолавчета! В това шортче ще разберем в ретроградния Меркурий от 29 декември до 18 януари какви са чувствата на вашия любовен интерес. Да видим чувствата към вас, разбира се, не като цяло. О, боже мой, боже мой, не мога да повярвам! Оле, или не съм разбъркала добре картите, преди малко ви пуснах на ретрограден Меркурий, каква е тенденцията в любовта. И в момента виждам една, две, три карти от нея. Това е, вау, аз съм в шок. Значи, както казахме преди мъничко, в ретрограден Меркурий относно любовния живот имаме неудовлетворение, имаме застой, имаме разочарование като цяло, ето го още веднъж застоя. И всичкото това нещо, значи тези карти почти едно към едно излезнаха на видеото за ретрограден Меркурий, общата тенденция в любовта. Тук го виждаме в чувството на вашия любовен интерес към вас, което означава, че този човек ще бъде в синхрон с това тягостно така усещане, което ще бъде в цялостната атмосфера. Относно вас, липсвате му на този човек, но по някакъв начин той не е готов да дойде и да бъде инициативен. Все едно чака вие нещо да направите, все едно някакво чудо да се случи, наблюдава ви, гледа ви, но остава обща тенденция за вас двамата, че вие като цяло сте разделени, скъсали, разочаровали се. Дори да не е така в момента, има такъв риск да има някакъв вид раздяла през периода на ретрограден Меркурий. Излиза ни отново енергията, която е по-добре човек в този период да се фокусира върху пари, финансово развитие, нещо, ако може да помогне на семейството си, да бъде полезен. Това е, за съжаление, наистина града след града в този ретрограден Меркурий. Ето как виждам една карта, последна ще добавя. Бих казала, че нещата ще започнат да се оправят, може би някъде след 6-то число, след 6 януари. Преди това имаме така доста неприятни тенденции и емоции. Също така това ни показва, че вие двамата се чувствате по сходен начин. Общо взето периода не е за любов и е доста празен от към чувства и емоции. Тъга и празнота. Blessed love.